Добро утро, хора! Днес е годишнината от сватбата ни с Митко. 2016, 20 февруари. Днес става 9 години от сватбата. Въобще не знам кога е било това време. И тази година в Vision Board си сложих като такава визия, като мечта, като цел да измисля специално празнуване за годишнината ни, въпреки че е четвъртък, Митко е на работа цял ден. Но да, ще ви взема с мен, ще ви покажа. Все пак обаче и аз имам да отмятам задачки. Бях ви показала, че съм си взела финансовия планер на Миша. Преди седмица някъде седнах и си го попълних тук с всичките си неща, които имам. И едно от нещата, които тя каза и които на мен много ми хареса, беше с това да имаме ден за финансите си всеки месец. Общо с това, което тя имаше в предвид е да го превърнем в навик, нали, цялото бюджетиране и всичко. И за да бъде той такъв, трябва да присъства в плана ни за месеца. Понеже, нали, като съобразя кога по принцип си получавам аз чековете от Herbalife, кога влизат повечето им парични постъпления, кога съответно ми излизат сметките за кредитните карти и всякакви такива работи, реших да си избера 20, всеки месец на 20, да ми е ден за финансите и направо отидах и го попълних за цялата година, като да, днеска ни е годишната, нали, специален повод, но реално погледнато, то всеки месец ще има нещо. И аз, ако искам да бъда консистентна, трябва да мога да съм гъвкава с тези неща, както изграждането на всеки един навик и в крайна сметка 30 до 60 минутки на ден всеки може да си отдели, ако наистина финансите са му толкова важни, веднъж в месеца, нали? Така че днес сега вземам лаптопа и сядам първо да плащам сметки, да видя какво съм получила, какво мога да платя, какво остава и да направя плана за следващия месец. Така. Първото, което ще направя, да си оправя леглото и да приготвим малко багаж. Днес това, което съм планирала, Митко е на работа, така или иначе, до 6 часа и годишният ден се пада в четвъртък, който обикновено повечето хора, включително и нас, не знаете, като се падне празник през седмицата, айде, там ще хапнем нещо и така нататък. Но днес правим 9 години от брака ни и мисля, че 9 години брак и то щастлив са си голямо постижение. И си заслужава празненство. Затова и когато си правих Vision Board, реших, че искам да организирам нещо специално. Да изберем с какво ще се обличаме. По принцип, вие ме знаете, аз не нося поли, рокли. Не, че не ми харесват, много са красиви, особено как стоят на други хора, но на мен не са ми удобни просто. И не е нещо, към което по навик посягам, така да се каже. Но, ако сте гледали влога ми от рождения ми ден, знаете, че си купих една пола от Zara за $8. Има-няма. Така че мисля да взема да се облека с тази пола. Проблема е, че нямам майчор погашник. Може да имам един забравен в шкафа. Чакайте да проверя. Ние забравям в този шкаф. Нека да проверим другия шкаф. Знаете ли какво? Не е особено дебел. Навънка си е зимичка. Ще изкараме. Нагоре с какво да се облека. Дали ще стои красиво с този пуловер? Я взимам пуловера и поличката. Тоест не знам дали ще мога да го запаша, как ще стои, дали няма да е много бълки, но да кажем, че ще се опитаме да сме с него. Ще си взема и това боди, за всеки случай, че може да се го сложа и под пуловера, но ако с пуловера не станат нещата, поне
това ще имам. Ето колко сняг имаме навънка и... студеничко си е. Хич да не прехвърча с някакъв момента даже. Следващото, вече вчера пусках пералня, че нали уикенда ни нямаше пералнята ни, прането ни преливаше. Та си спрах пижамата и сега ще кажете каква пижама да яда, какво се случва. Много обичам да сбъдвам мечти. И една от мечтите на Митко е да имаме апартамент в центъра на Торонто. Защо иска да живее в тази лудница? Никаква идея нямам. Но това е една от мечтите. Един ден вярвам, че ще си я сбъднем. Надявам се всъщност, защото цените на имотите навсякъде са скандални, но тук при нас са просто до такава степен са скандални, че не знам дали дори ако имах парите, дали би ги инвестирала в нещо такова. Това е, може би, въпрос на друга тема, как се идея, но реших, че мога да сбъдна мечтата му поне за една вечер и съм запазила нощувка в един хотел в центъра, който е на около 20 минути пеша от работата му. Затова си вземам пижама. Сега трябва да отида да приготвя и тоалетните принадлежности. В хотела, който съм запазила, е много хубав. Чекаута ни или това до кога можем да стоим в хотела е до 11 сутринта. При положение, че Митко ще стане сутринта рано и ще отида на работа. Аз реших, че няма да бързам да се чекаутвам и сутринта мисля да стана и да отида да използвам фитнеса им. Затова следващото, което трябва да приготвим, са дрехи за фитнеса. Взема и бански за всеки случай. Не съм сигурна, трябва да проверя дали имаха и басейн, но ако имат, защо пък да не се възползвам от него? Зарядните. През цялото това време си мислех, че говоря на микрофона и току-що видях, че му е паднала батерията. Хайде да го заредим. Както някои от вас може би знаят, имаме немалка колекция вина от различни места. И сега мисля да избера една бутилка, която да взема в хотела. И не сме алкохолици, просто обичаме да обикаляме по винарни и да си вземаме вина за вкъщи и да ги пазим. Както казва Митко, не остави го, това е за специален повод. Колко годишни ни, рождени дни и всякакви такива са минали, които не са достатъчно специален повод, за да се отвори дадено вино. Но както и да е. Ето тези вина, например, от Matos Winery, са ни от 2016. Импровизирания ни меден месец в Принц Едуард Айланд. Ризлинг. Ще вземам. Ризлинга ни е едно от любимите вина, между другото. Ето това, сега ще го зачистим и ще го подготвим за вземане. Слагам да приготвя и тоалетните принадлежности. Да видим стаята сега. Окей. Телевизор е пуснат, викам какво се чува тук. Но да, нека да ви покажа. Добре, мисля да си пусна едно кафенце и да се облека и да се оправя, защото вече е 4:30. Резервацията ни за вечеря е за 7. Митко е на работа до 6, но е възможно да свърши малко по-рано и да ми пише. Още не знае на къде трябва да ходи и какво трябва да прави. Само ме пита пеша или с колата. Ще бъда, викам пеша без колата. Така че да, искам да съм се оправила, за да може ако свърши по-рано и дойде, да не трябва да ме чака. Така че действаме. Кафето не е истинско кафе по моите стандарти, но ще го преживеем. Без кофеиново си сложих и без това нещо, просто колкото да ме сгрява, докато се оправям. Сложихме чорпогашника вече. Един голям въпрос, който имам
за прическата си е дали да сложа някой от тези двете, ако не сте разбрали, обичам перли, или да си вържа така, двечки тук горе. Но май ще бъде с перлите, а? Свършиха ме пачовете от NL Beauty, които си бях напоръчала, но това реших, че ще си сложа маска. Окей, ще се видим след 10 на минутки. Сега, преди да оправяме косата и всичко, следващата дилема е да видим как ще стои полата с този пуловер. Така. Аз съм без очилата, въобще не се виждам. Така че сега ще трябва да ви оставя да уча да се видя в някакво огледало. Запасах го от всички страни. Малко бълки стои, ама така като съм изкарала една част, не се вижда колко бълки. Така, тези от вас, които са ни гледали предния влог, където бяхме на планина за Свети Валентин, знаят, че тогава дадох общо взето, long story short. Имаме много поводи с Митко февруари месец и аз му бях купила картичката за Свети Валентин за годишната ни. Когато тръгнах да ги надписвам, толкова много се бях въодушевила, че ми беше хрумнало в главата как искам да му надпиша картичката за Свети Валентин, не, картичката за годишната, че не забелязах, че вместо да я пиша на картичката, която е за годишната, я пиша на картичката, която е за Свети Валентин. Преди да ми кажете, защо не съм ги сменила ли? Защото просто на тази за Свети Валентин си беше печатано на него написано честит Свети Валентината. Нямаш как да я сменя, както и да е. Първоначалният ми план беше, Митко нищо не знаеше. Единството, което знаеше за днес, беше, че трябва да си вземе някакви дрехи за преобличане след работа и че аз ще организирам всичко. Нормално казах му го това, защото иначе рискувах и той да иска да ми организира някаква изненада и ще се да стане голямо мазало. Така че от самото начало му казах за годишнината ни да не мисли нищо. Но по принцип плана ми беше, той като свърши работа, да се срещнем, да отидем заедно в ресторанта, който той все още не знае на кой ресторант ще ходим, къде съм букнала. И когато сме в ресторанта, да му дам картичката за годишнината, където е описано буквално, че няма да се прибираме тази вечер в къщи, като един символичен жест на мини сбъдване на мечтата му да живеем в центъра. Но тъй като обърках всичко това, той разбра още миналата седмица, че да, съм резервирала нещо друго, все още не знае какво, къде и всякакви такива, но пак едно напомняне, че въпреки, че нещата не се получават 100% по план, това не ги прави по-малко готини като изживяване. Сега взема да се нагримирам набързичко. Не знам дали ще слагам първият всъщност, макар че това тъмното със сигурност много ще ми ходи. NL Beauty са изкарали и мега яките сенки. Нямам търпение да си отида в България, да мога да си ги взема, защото съм ги изпратили. Аз съм част от Affiliate Marketing. Affiliate Marketing програмата им. Чакайте само да отида да си сложа това, че не мога да се гледам така в телефона. Ако някой някога реши да пробва нещата на NL Beauty и искате в същото време да ме подкрепите, Affiliate програма означава, че когато поръчвате през линка на дадения човек, който ви рекламира продукта, той получава комисионна за това. Вие знаете, че аз съм супер доволна от козметиката на NL Beauty. Правила съм ви всъщност ревюто, което направих на тази спирала в YouTube видеото ми, което беше от Банско, април месец миналата година, е причината екипа на NL Beauty да ме забележи и да иска да си партнираме. И съм супер благодарна, защото са големи свежарки и като цяло нямат някакви изисквания от мен и някакви такива неща. Всъщност точно на такъв непринуден контент разчитат. Да, може да си поръчате във всяко едно от видеята ми долу в описание. Съм оставила директен линк за продажба.
Нещо, което трябва да знаете е, когато няма намаления в сайта, по принцип, може да използвате линка ми и ще имате 15% отстъпка. Когато има намаления в сайта, имат някаква голяма кампания или въобще има нещо, което е намалено, примерно на 20, 30, 40%, ако поръчате през моя линк, ще се възползвате от тези по-големи намаления на NL Beauty, но в същото време ще отчете системата, че вие идвате като моя препоръка един вид от моите социални мрежи и отново аз получавам комисионна. Това го казвам, защото много хора според мен не знаят как работи афилиейт маркетинга и за какво става на въпроси, защо е толкова важно да подбираме чии линкове и кодове използваме и така нататък. И че това всъщност особено по-малките създатели може да ги подкрепя страшно много. Използването на афилиейт линкове може да е супер голяма подкрепа за създателите на съдържание, които вие харесвате. И примерно за един такъв малък акаунт като моя, в който аз не правя хилядите левове все още от YouTube съдържанието си, такъв тип помощ е добре дошла, защото успявам да се развивам и да получавам възнаграждение за това, което правя. Много от вас ме свързват с измивния им гел също и спиралата. И те са двата продукта, които най-често са sold out. И много от вас, когато споделям за големи кампании, ми пишат, че докато да влязат да поръчат, вече са свършили тези артикули. Затова ви препоръчвам да ги гледате, когато са извън кампания, особено с моя код. Пак имате 15% отстъпка и пак цената супер много си заслужава. Сега въпросът е дали да се сложи червило. Работата е там, че когато съм с червило, Митко не иска да ме целува, докато не си махна червило. Няма значение, че не остава следи или не мога да го убедя, че нямам проблем да ме целуне. Но да, това червило на NL Beauty е и този цвят стои много, много красиво. Аз съм пускала снимки. Бях си забравила, като си бях в България, това червило на Dior, което много ми харесва. Аз рядко слагам червила, защото особено Митко, като не иска да ме целува с тях. Това ми е много любимо червило на Dior, но бях забравила и много исках червено червило в България. Тогава си поръчах това на NL Beauty и това, като това от тази им серия стои по-светло. Ако намеря снимки с едното и с другото, ще съм ви показала, но матовото червило е брутално. Иначе другото, което си имам, си е Chocolate Milk, което е неутралното. Сега оценките, които са пуснали в самото начало на NL Beauty, не знам колко от вас си спомнят, имаха едни течни сенки. И ако не се лъжа, цвета, който беше там, беше Champagne Pink. И на мен много ми харесаха. Бяха супер лесни за използване. Сега знам, че имат Champagne Pink в тези стикове сенки, които пуснаха. Нямам търпение да ги ползвам, защото за човек, който не се гримира често, е супер улеснение цялата козметика, която те създават. Сега да решим и с коя диадема да сме. Вчера бях на тренировка за долна част в Sweat and Tonic, това място, където ходих и предния път за цяло тяло. И треньорката от предния път много си я харесах, пак с нея запазих час. Хора, за първи път правих хип тръстове, пъртокете, и беше с много тежести, защото всички други в групата ни бяхме 5 човека на тренировката и всички други бяха такива по-напреднали. И Пейли вика, искаш ли да пробваш с тях? Ако ние, нали, ще ги смъкнем. За едните клекове ми смъкнаха доста тежестите, защото нямаше шанс да мога да клекна с тази тежест. Обаче за хип тръстовете останахме на по-голямата тежест. Тя вика, ти имаш много добър кор, много добре ти е, нали, тук корема, силата на корема, как успявам да застана стойката. Вика, позицията ти е много добра. Вика, давай с тях. Хора на трето вече. Ама ми трепереха краката, разбирате ли? И днеска не мога, както виждате, не мога да седна като хората, не мога да стана като хората. Още по-якото е, че Митко и сестра ми
ми подариха гифт карта за това място. И сега от понеделник ще си взема мембършип за един месец и мисля да ходя на максимално много тренировки за този един месец, просто да, всичко да се възползвам на макс от членството и отделно с остатъка от гифт картата и малко ще си доплатя. За другия петък пък си запазих такъв Hydra Facial с процедура, нали, с тях. Имах безплатна консултация с една от техните дерматоложките. Много яко. Така, сега да видим. Това е по маничката. И това е по-голямата. Не знам с кое. Чакайте да си направя по една снимка, ще пратя на Митко той да реши. Митко избра по-тънката, така че ще бъдем с нея. И го питах, така хубава ли съм? Не съм пратил снимки. Така хубава ли съм? Или да се сложа червило? И той вика, добре си, не се лагай. Така че, за съжаление, ще съм без червилото. Находих се с червило, докато си бях в България и нямаше кой да целувам. Сега ще се радваме, че има кого да целуваме и ще ходим без червило. Поне в повечето случаи. Отивам да си хвана трамвая, защото какво по-романтично от това? Не шегувам се, просто абсурдно е да ходим с колата и да плащаме стотици долари само за паркинг, при положение, че първо можем да отидем на пешеходно разстояние, 30 минути вървен пеша, което в едно по-приятно време и облечена добре, дори в това време, ако бях поне с панталони, с най-голямо удоволствие бих се разходила, но не съм, затова отивам да си хвана трамвая и отивам към ресторанта. Митко пожела да му кажа кой е ресторанта и да се чакаме там и да не минава първо през хотела, така че възможно е да пътуваме и в един същи трамвай в крайна сметка, но ще видим. Want the good, want the bad, all the feelings. Want you happy and sad in between them. If there's one thing I truly believe in, ordinary love, ordinary love. I wanna oversleep in your shirt 'cause it's ours. Brush my teeth while you're taking a shower. If there's one thing I know, there is power in ordinary love, ordinary love. Събуждаме се с тази гледка. Митко вече тръгна за работа. Аз имам огромна мускулна тежеска от тренировката. Мисля, че днеска вече наистина ме хвана всичко да ме боли. И сега е толкова изкушаващо да си стоя в леглото. Защото даже не знам като стигна до фитнеса какво ще мога да правя, защото бедрата ми, дупето, дори тук мускулите ги ще правя в долна част, не знам, всичко ме боли, само корема не ме боли. Но и сега ставам. Облякох се, ще слезем все пак до фитнеса. Слагам набързо едни маратонки и да видим да се раздвижим поне малко.
Ето го и фитнеса. Не е зле никак даже. Хайде да видим сега ние какво ще направим. Esa chica quiere selfie, selfie, ella quiere ver. Pa' que el CP se dé cuenta que aquí perdió esa mujer. Lo que quiere es enloquecer, ser la mujer que él quería ver. Esa chica quiere selfie, selfie. Току-що заснех едно видео, което най-вероятно ще кача след този влог. И е тематично видео, свързано с малките промени и микронавиците и щом са толкова лесни за правене, не ги правим. Надявам се видеото да ви хареса и да се е получило много, много добре, но на мен със сигурност ми беше готино да го запиша. Някой път ми хрумват такива неща и тук си ги записвам на ноутс. По принцип на телефона, защото обикновено са в движение и после си ги прехвърлям на ноутс тук на лаптопа, защото ми е по-лесно, когато записвам видео, да ги имам пред себе си. И имам още две такива видеа. И сега се чуя дали да запиша още едно, докато съм тук. Така да имаме видеа с различен бекграунд, отколкото дивана вкъщи. Часа е 9. Имам още 2 часа, докато трябва да се чекаутна, така че сега ще решим какво ще правим. Настаних се в това кафене, за първи път съм в него. То е отворено само до 5, а Митко по принцип работи до 6 часа, но да кажем, че поне за сега плана е да съм тук. Ако Митко свърши по-рано, директно ще тръгнем. Ако не, ще измислим къде да убием последния 1 час. Това, което мисля сега да се захвана да правя, е да редактирам видеото, което снимах днес. Може би ще имам време да започна да редактирам и влога, тъй като в момента е 11:15. За това видео, където сядам и говоря на някаква тема, мисля, че няма да ми трябва повече от час и малко за редакцията. И другото, тук съм си отворила супер много тапчета, защото правя проучване, понеже от вече няколко години искам да осъществя тази идея. Миналата година, когато се бях в България, много исках да го направя, се нещо ме спираше, сама се блокирах общо взето. И тази година така доста сериозно съм подела тази инициатива да организирам ретрит, или това ще е един дълъг уикенд с мен. Естествено ще бъде тематичен, ще си говорим много за изкуството на осъзнатото живеене. Това е посоката, в която някак си осъзнах, че последните години се развива профила ми и най-после, благодарение на менторството на Ния и срещата ни, която имахме с нея, успях да отделя необходимото време, за да пакетирам, така да се каже, профила ми, за да му сложа някакъв етикет, нещо, което смятам, че отговаря на това, коя съм аз и какво е пространството, което създавам. Така че, да, сега идеята е да проуча дестинации. Мисля целият ретрит, защото, както знаете, съм фен на Бронко Уайлд и на цялата идея да пътуваш изненадващо, да пуснеш контрола. Това е, между другото, и тема на сторитата, които пуснах в Инстаграм днеска. Засегнахме малко тази тема. Мисля да я разнищвам в последващи постове, видеа, тази нужда да държим всичко под контрол, всичко да е по плани и така нататък, как да се научим да я пускаме, защото това пак е умение, което човек може да изгради, може да изтренира. И да, в тази връзка мисля ретрита да бъде таен ретрит, т.е. ще обявя датите, на които ще бъде, цената, на която ще бъде, какво ще включва, разбира се, но няма да знаете къде ще бъде. И след като се запишете, така всичко ще има един леко таинствен елемент, така да се каже. Да, захващам се да проучвам и това, защото не е малко работа всъщност.